Браво! Аз сега направи за вълната. Не мога да ви спея. Нищо, само вълната направи. Направи сега Кое? другото за изтират. Добре. И после другата песничка. Коя? Нали ми каза за още една песничка, дето сте учили? Коя? Как беше тая? Сарорем, какво беше? Да. Сароле, ланамам. Сароле ми ланамам. Сароле ланамамама. Сароли ланамама. Браво. Айде пак за Бондия. Бондия, знаеш, много хубаво, много ми харесва. И втори куплет се научила. Дай пак. Такова, Бон... Bom dia, bom dia, bom dia нам. Пачиха, адностати са те. Бондия Тутом.